Здравейте, приятели! Правя това видео в отговор на това, че организираната престъпна група от военна полиция, начало с директора, така наречения бригаден генерал Ивайло Сотиров и неговата любовница, младши сержант Анастасия Стойнева от регионална служба военна полиция от покрайнините на Радомир, са ме атакували в TikTok с жалби, оплаквания и така нататък, че съм нарушавал правилата на общността. Първо искам да кажа, че в това видео изразявам личното си мнение и право на мнение като гражданин на републиката, който си плаща редовно данъците. Какво искам да кажа? И всъщност трите видеа какво съдържаха? Трите видеа съдържат информация за корупционните действия и нарушенията на директора на военна полиция. Бях споделил, че тази младши сержантка я има в порно сайтове, че има недоволни колеги, че ги е заразявала, клиенти и така нататък. Да, наистина, аз съм разговарял с човек от Батановци, от Радомир, от Перник, които са били клиенти и приятели и които са останат по няколко месеца след това, след връзката си с нея, са се лекували с силни антибиотици. Гонорея, гъбички, хламиди, не знам какво си там с букет от болести ги е заразявала. Така че това е истината. Явно това ги притеснява, но факт е. Има я в порно сайтове, има я с разголени снимки, където се рекламира цената и така нататък. Също така, в тези видеа бях разказал как е назначена, как директора е взел пари от мен, за да я назначи, как още от първите дни установиха сексуална връзка и така, което си е нарушение на етичния кодекс и на още много други неща, как я водеше по почивните станции, но това са неща в личен аспект. Аз по-скоро искам да отидем на другата крайност. Това лице, радомирския Ромео Сотиров и тази идолцинея радомирска Стойнева, срещу тях има проверки в военно-окръжна прокуратура. Вероятно се опитват да прикрият следи по социалните медии за тяхното разобличаване. Вероятно така, хич не им е приятно това, което изнасям, но това е истината. Аз заставам за всяка своя дума и пак казвам, изразявам мнението си като гражданин, който си плаща данъците като обществено позната личност и няма да спра, докато в крайна сметка обществото не получи възмездие. Т.е. такива хора трябва да бъдат отстранявани и да получат това, което са заслужили. Значи тази госпожица направи опит за убийство срещу мене. Оклевети ме няколко пъти, че съм я бил заплашвал с не знам какво си, бях арестуван. Миналата седмица отново направи опит с такава жалба, с лъжи. За щастие този път не ме арестуваха, но това всичко ми наноси изключителни психически и финансови вреди на мен, като на здравето ми, на бизнеса ми. Разбира се, в един момент аз ще си потърся правата и вярвам в правосъдието, че ще ги получа. Но факта е, че опитват да заглушат информациите за тях и общественото мнение, отгласите за тях. Означава, че сме на прав път. Аз ще продължавам да ви информирам за всички тези неща и ще бъдете запознати с всичките техни нарушения и престъпления и неморални действия, които извършват в службата, извън службата и спрямо останалите хора от обществото. Благодаря ви, приятен ден и успех ви желая!